На 24 юни ще бъде представен новият сборник с документи, писма и спомени на поета Кръстю Хаджи Иванов. Книгата ще бъде показана в Регионален исторически музей и носи името «Без граници, нов свят, свят на любов, на правда и свобода». Откриваме голяма изложба, съвместно с музея, която я готвим 3 години. Каним всички почитатели, близки и интелектуалци, и културни, и родолюбиви хора да заповядат. На 26-ти събота, пред мемориала на жертвите на Желязната завеса, където са трупове на 17 младежи, някъде заровени и Кръстю, както всяка година традиционно, отиваме на поклонение от 11 часа и 30 минути. Кръстю Хаджи Иванов е роден на 25 декември 1929 година в Петричкото село Капатово. Започва да пише стихове от 6 годишен. Навършил 14 години, става партизанин и герой от минните полета.